О, скъпи приятели, до сега бяхме Hell's Kitchen. Това беше най-ужасното нещо в живота ми. Най-ужасното нещо. Да не говорим, че първо не се сада чиния, в които няма салфетка, в която да... Не говоря дори най-обикновената салфетка, която да си постеля между краката, за да не се нацапам. Говоря дори хартиена салфетка. Просто това беше недопустимо. Това е един етикет, който не се изисква в най-скъпите ресторанти. Изисква се дори в най-обикновените ресторанти. Яденето се чакаше 1.5 часа. При което нямаше никакво отношение от режисьорите и сценаристите. Те решиха, че просто по никакъв начин не трябва да ни кажат дали ние трябва да продължим да чакаме тяхните специалитети и за храната. Ще продължа да говоря по-късно. Просто ще говоря само за цялата организация. Никой не ни казва, ние още трябва ли да чакаме, ще се храним.